Добър вечер, това е втория клип, в който ще покажа пълна тренировка. Следователно се опитам и да покажа и как тренирам на лосовите с бутушите, които ще скачвам ботови вихри на мусала. Не са кой знае какво, ще ми свършат работа. Просто бюджетът ми е по-малък и се надях, нали, поне за този бюджет, който аз имам, това, което съм се взел да е окей. Все още малко не мога да свикна с тях. Сигурно от подметката ли, не знам. Поне да ги пробвам на неравен терен. Да направя една хубава тренировка вечерта. Взел съм силно всичко. Вода задължително. Така, минахме вече общината. Ще вървим пешачката. Ще минем моста пеша. Точно ще пробваме колко издържат на вятър. От декември са мести вече към след декември, защото така ли иначе да не прибързвам толкова, да имам поне още един месец тренировка като цяло. Ако не стигне времето и финансите, ще отидем в Гърция, ще скачим Олимп. Мисля, че малко, бих казал, да, с малко е по-нисък от нашия мусала. Ще им какво ще стане. Ще им с момчето, който съм решил вечерта да изкачвам всичко. Така, вече сме на моста. Още малко ще минем на рибарско селище. Казва, че наистина като го погледнеш, тук е доста красиво. Но в същото време, като видя колко е напука моста, направо ми става лошо. Най-вече на тия ламерини, дето са ги сложили, като стъпиш тя направо потъва. Още даже не сме до половината. Казано, ама рано ще стигнахме. Не бих се пробвал да започнем да бягаме тук, ще гледам. Не е толкова окей. За те това мери не говорим. Но казах, че се никога работа не върши. Трябва да го правя точно. Това е всичко от мен за сега. Виж, като съм близо до края, тогава пак ще пусна. Или към средата някакъв. Сега вече сме тук, където искаме. Малко заобиколих. Исках да разгледам коя пътека е най-стръмна и гадна. Избрах си тая.
На колко батерии? 7. Трябва още на 2 повторения. Движим се бавно. Имам 5% батерия. Къса на спа. Ще мина пак тука. Не съм много добра тренировка. Не само обикаленето. А всичко не са доста добра тренировка. Виждам къде се задъхвам, виждам, че не стъпвам правилно. Цигарите не са много вреда, затова ако тръгнете да правите нещо такова, по-време са ме откажете. Това е от мене. Адиос. Се видим отново.